Кой има най-много власт в държавата? Ако си мислиш, че е президента, грешиш. Този, който реално ръководи действията, е премиерът. Той е началник на министрите и всеки от тях е шеф на някоя сфера в държавата. Премиерът ги насочва и носи крайната отговорност. А президентът, държавният глава, ни представлява навън и командва армията. Също, когато парламентът приеме нов закон, президента го подписва. Ако не е съгласен, може веднъж да го върне за преразглеждане. Това се нарича вето. С две думи, премиерът управлява, а президентът наблюдава и е лицето ни навън. Президента го избираме директно и на есен ще гласуваме за нов, но с премиера не е така. Ти гласуваш за парламент. Парламентът избира премиер и премиерът предлага министри. Ако парламентът не може да се разбере, няма премиер и няма правителство. Президентът слага служебен премиер да държи фронта и насрочва нови избори за парламент. Така на 19 април ще гласуваме в парламент вече 8 път за 5 години. Но ако си мислиш, че премиерът е голяма клечка, изгледай ми видеото за главния прокурор.